Luximo Finest Estates представя ексклюзивно Gloria Palace Residence, премиум клас жилищен комплекс от затворен тип, разположен на територията на дипломатически клуб Горна баня в София. Комплексът е единственият в столицата, който предлага собствен спа център с минерална вода, тенис кортове, заведение и много други удобства за спорт и развлечение. Gloria Palace Residence се отличава с голямо отстояние и въздух между сградите, висока енергоефективност, просторен парк с богата растителност, правилни форми на помещенията, френски прозорци и прекрасни гледки към Витоша. Строителството се изпълнява с най-висок клас стандарт на материалите и довършителните работи от доказана строително-инвестиционна група. Проектът е дело на едно от най-разпознаваемите имена в модерното жилищно проектиране през последните години – архитект Борислав Богданов от реномираното студио Амфион. Комплексът ще разполага още с коуъркинг пространство, лаунж зона и 15 станции за зареждане на електромобили. Изберете здравословната жилищна среда и престижната локация на този единствен по рода си жилищен комплекс в столицата. Вижте повече на gloriapalaceresidence.com.